Ти си майка, а корема ти все още изглежда подут, все едно си в първите месеци от бременността. Започваш да се чудиш дали нямаш диастаза. Но какво всъщност представлява диастазата? Диастазата е известна още като състояние на разделяне на правия коремен мускул. Тоест, така наречената диастазис rectus abdominis muscle или диастаза на правия коремен мускул представлява всъщност раздалечаване на лявата и дясната част на правия коремен мускул от така наречената съединителна тъкан линея алба. Именно това е съединителната тъкан, която по време на бременността позволява това разтягане на корема, за да може да има достатъчно място за плода и по време на неговото реално развитие до самото раждане. Как да определиш имаш ли наличие на диастаза? Всъщност, какви са медицинските норми? В медицината измерваме разстоянието между мускулите и се смята, че до 22 мм под пъпа и около 16 мм под него се счита за клинично нормално след раждане. Но това, което е много важно, е каква е дълбочината. Тоест, ако пръстите ти потъват повече от 1 см, без никакво съпротивление, то твоята тъкан е загубила своята тензия. Кои са обаче рисковете, които крие наличието на диастаза над установените норми? По принцип, най-честият симптом на диастаза е образуването на подутина в областта на срединната линия на корема, като при по-тежките форми е възможно подутината да е видима дори в състояние на покой. Но в по-големия процент от случаите тя се появява само при физически упражнения или общи движения, ангажиращи коремната мускулатура. Когато